money to my sock. I feel the freeze, I'm about to drop. Rock it out now, in my mind, but now I think it's the time. Money to my sock, I feel the freeze, I'm about to drop. Rock it out now, in my mind, but now I think it's the time. It's on me like it's a case, get the bag without a trace. Send that venom to the snakes, cop the shit, ain't seen my face. Всички, добре дошли в новото видео. Както видяхте, вече Лексус е пребоядисан. И днес, както сте прочели в заглавието, ще слагаме планки за завиване, защото това ще ни приближи една стъпка към зимния сетъп, а завиването е много важно през зимата. Поради причината, че доста е хлъзгаво на някои места зимата, има лед, особено дори да е мокро, се тая. И понякога завоя си продължава, а колата не. И пуси. Да бъде готово. Да, бе, така е правда. И като цяло, завиването е много важно. Трябва да има завиване, за да не се случват инциденти. В момента ще правим най-ефтиното нещо, а именно планки за завиване. Има и, нали, по-скъпи модове, като цяло Angle Kit, който струва около 3000 лева, които ние нямаме. Това е нещо доста бюджетно и ще повиши завиването с около 25-30%, което няма. Е много. Аз парям. Като добре. Цяло, към момента ще обясня за малко за планките. За този Lexus има вариант на Lexi Brake, което е може би най-така разпространеното и най-доброто, но струва, нали, повече пари. Около 250-300 лева е. И другия вариант, който може да използвате, също малко по-бюджетен, от Полша, също доста качествен, около 180 лева някъде, мисля, че ще ви излезе с доставката на CNC91 или CNC93, не съм сигурен точно как се наричаха самите хора, които го правят, но това също е доста качествено. Аз съм се спрял на типичния китаец, който може да си го поръчате от AliExpress, eBay или където и да е. И една ефтиния, около 90 лева струва с доставката и има доста 50/50 мнения, някой казва, че е качествено, някой казва, че не е качествено. Аз главно се спрях на това поради причината, че един приятел от Русе кара с същите и каза, че няма проблем и затова реших да ги тествам и да видим, нали, за какво става на въпрос и дали ще са читави. Първото нещо, аз не ви препоръчвам да се спирате на тях. Препоръчвам и Lexi Brake, ще оставя линк в описанието на абсолютно всички други фирми, които произвеждат такива планки. Препоръчвам и да си вземете нещо по-качествено, но ако се спрете на това, това е PQI, мисля, че се нарича, PQY, нещо от сорта. Ако се спрете на това нещо, задължително комплекта болтове, които идват, хвърляте ги в кофата, тъй като са с якост 4.8, това е доста мек болт, и взимате 10.9, по-як, якостен болт, защото все пак ще ви държи окачването, което, нали, не е готино да са някакви меки болтове и да стане някакъв проблем. 5-10 лева струват новите болтове, взимате 4 нови болта с 4 гайки, якостни, и почвате да сглавяте. Второто нещо, което ви трябва, е накрайници външни от GS300 S16, това е втора генерация GS300, поради причината, че самите накрайници са много по-дълги. Не много, но малко по-дълги. И това ще придаде и малко кембър на самата кола. Другото нещо, което трябва да направите, е долния шарнир, самото ухо да му се отреже, тъй като ще пречи, но това ще ви го покажем след малко, като почнем да разглавяме, тъй като така на думи, нали, не може да разберете горе-долу. Ето ги самите накрайници, които са ви нужни. Аз избрах 3 петици, защото уж са нещо качествено и добро. Разбира се, може да минете и по-евтин вариант. Има Ridex, това онова, те са по 20-30 лева. Тези конкретно са по 50 лева бройката. Това представляват. Ето това са болтовете, които идват с комплекта. Ето тук на самата главичка може да видите, че пише 4.8. Това е якостта на самия болт. И аз взех ето такива, които са 10.9, доста по-яки.
и с една идея по-дълги, тъй като нямаше точно същите и ще видим дали ще се наложи да ги режеме малко. Добре, така. Ето, с малко гледане разбрахме как стоят нещата. Де факто ви трябват 8 болта, но аз имам 10,9 якостни по 2 от всяка страна, поради причината, че съм с Roll Center с Adjusters. Затова, че ви трябват 8 болта да си вземете, не 4, както си мислех аз. Това, което се случва, това са ми самите Roll Center с Adjusters. Трябва да махнем този и този болт. Тук има по същия начин шайбичка. След което да развием и кормирания на крайник и самата планка, ето я, де факто застава ето там, където са, където е самите шайбички, които виждате отгоре, на тяхно място застава тя. Тук си ляга на самия шарнир, завива се с два болта на първите дупки от сам, след което на задните дупки, които виждате, които ще дойдат отзаде, се фаща и тази част. По този начин се бута колелото навънка малко и се получава този кембър. И също ето тук това око на шарнира трябва да го отрежеме, тъй като това ще е новото око за на крайника. Тук е хубаво да сложи на федерки, да, да не се... Мане, той има такова тия си. Няма се. Да покажем срезаната ойови. Да, което е ето тук. И кръчмата. Яко дай един на крайни, преди. Здравей, Коко. Да, всичко е готово. Прехвърлям камерата на Коко. Ето, да видите от тук как изглежда. Джак. Ето е самата планка. Едините болтове, как ще ми прищепиш? Ти ще викаш. Между другото, едно нещо, което забравих да кажа е, че в момента това е лявата част, нали, лявата страна. Трябва да сложим десния накрайник от ляво и леви от дясно. Трябва да ги обърнем, защото е тук е тая извивка, като е наобратно и тук ще удря. Вътре е на седалката ми. Не, на седалката, на пода би трябва. Друго нещо, което направихме, отрязахме малко, не знам дали се... Оп, е така да се вижда. Ето тук отзаде е тези болтове. Ги отказахме малко, за мое да хвана хубаво. Тъй като стоковите не знам къде са. А тези бяха по-дълги. Тихо бе, тихо, не издавай тайната, бе. Сега ще видим дали ще избута и гумата. Воу, воу. И дали ще опира. Оп. Тук ще играе чукчето. А? Опира отпре. Тя се там си опира. Е, това е в... Да. Добре. Ето тук. Опирай там отзад. Не. Как е? А? Добре. Ето е така, по-лесно ще забележи самия кембър в сравнение с сток. Пичове, сменяме гаража, защото Мартин ми довърши някаква друга работа. Това, което се случи е, сложихме самите планки. Но, както знаете, като мръднеш, като махнеш самите накрайници, е задължително се мине на реглаж. Защото сега въобще не мога да си кара колата. В смисъл, те гумите
качеството не мога да се види. Това е горе-долу, се опитах по око така да я направя. Ще тествам. Ще я врътна малко, другата също. Защото сочеха е по този начин навътре. Ще ги изпъна малко навънка. И ще пробвам едно кръгче да видя дали въобще колата се кара. Целта е да може да се кара, за да може утре да отида на реглаж евентуално някъде. Или някога по-късно, зависи, защото съм и на работа. И също другото нещо, което забравихме да направим, е да сравним колко всъщност са по-дълги тези накрайници, които са долу. Има доста в нета снимки, просто ще кача една снимка да видите, да добиете някаква представа. Иначе ето ги самите планки вече хванати и как стоят. Надявам се да държат. Добре ги стегнахме с по-здравите болтове. Ще видим, може би в бъдеще ще направим примерно метални или някакви по-здрави, защото те алуминиевите нещо не изглеждат много приятни. Здравейте, правим включване 3 дена след като сложихме самото завиване. Вече сме минали на реглаж, всичко е окей. В момента колата е с 4 градуса негативен камбър, като може да се регулира това нещо, но мисля, че 4 е окей, тъй като колата се кара всеки ден, а колкото повече ти е негативният камбър, толкова по-агресивно изглежда, но също така ще яде доста гумите. В момента е окей. Завиването имах възможността да го тествам малко на мокро. Направих 3-4 завоя и да ви кажа, доста яко се усеща. Даже понякога, като вкарам повече ъгъл на завиване, почти максималния, колата се забавя в самия завой. По ирония на съдбата започнах да чета, започнаха така във Facebook да ми излизат доста теми негативни за самите angle plate-ове. Нали, някои казват, че въобще не държат, нали, не е окей една планка да ти държи цялата гума буквално. Имаше доста хора, които, нали, без да сменяват болтовете, а и някои, които са сменявали болтовете при някакви по-тегави завои с по-голяма скорост, просто колелото им излиза и ги изпреварва и тук всичко става леш. Та като цяло за сега съм доволен, не сме имали проблеми, затегнали сме болтовете добре, сменихме ги, всичко е окей, колата изглежда доста агресивно, гумата малко се изнесе навън, заради камбера и заради явно по-удължените накрайници. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се, харесайте, ударете едно коментарче, кажете дали си заслужава според вас това нещо. Според мен си заслужава, но трябва да се внимава, тъй като, както казах, си е опасно. Това беше от завиването. Се видим следващия път.